порастет всяких ручек. Но пък шест лева е бати цената. Все и път. Не виждам за какво толкова много си. Не, нещо, 3-4, да, но 6. Да так платят. И сега показва наляво. Върха пътя. Да, не знам какво ли съм пътя, но... За какво се казва, показва? Да, нищо не казва. Не се спрях, тя само казва да обръщам обратно. И избия за да се направи. Уж табели, гледахме. Табели се спряха. Табели, да. Всичко приключи. И да, мога да не направо табели. Не, пиме толкова път. Не ще идея, ако имаш и кръстофон, че бъде. Примерно, на мен не ми е подобно. Те се забавляват. Който му харесва, ми слушават в ушите. Интернет му яко на Макс. Малник. Се забавляват. Можем да дълъг глада пропаст. Дълго ние като качи хилядна стъпова вечер. И аз май да имам. До вечера. До вечера. До вечера. До вечера.
естествената част. Се промени на 22 км, а там пишеше 15. Нали 15 пише? Да. Това ми се промени на 22. Хвали, изключвай. Ние колко повече отиваме към види, толкова повече към види. Живота спре. Що бе?